Аз ти казвам, и вие не разбирате. Аз съм играл това нали за България. Ето Англия, виж Англия ги фанат, сега ти ще ги Това е фанат. един други, един покара други, покара с гора. Аз с Шикара сме играли обръщалки. Ма англичаните не можаха обръщалка, поне наша да вкарат обръщалка. Той не можеш чисто. Това не го се мач. Изравихме ли? Пълни, между краката. Прави се, че не мога да я хвана. Във втори от нас, виж, двама седат от нашите. Ако това не мога, други ще вкарат. Ако не ще да дуспа. Къде е съдята? Израелец, бе. Защото съдята Израелец, всичко е ясно, бе. Реалният резултат е 1-0 за тях. Глупости на вас, като не ви изнася нагласен мач. Няма така да всички мачове. Ама няма любов, бе. Нашите не плащат, бе, човек. Нашите не плащат вече, бе. То равен мач в Англия, ние имаме шанс да се класираме. Това не е да подценявам. Англия направи равен. Телефон ли е, бе? Вади телефона ти. 2 бона телефон вадиш. Не е 2 бона. Един без пари не работи. Blackberry. Ето, натискаме вече, взимаме топката, ритаме. Верно всяка инициативата. За Мартин. Запаметяваме хубавите физиономии. Правя клип в момента. Айде, Марто. Ти телефона извади. Това ми е подарък от жена ми. Жена ми направи една сделка и ми подари телефон. Няма 2 бона, няма 2 бона. Няма 2 бона. 1100 лева. По 4. Не, кай бе. Ти не може да... Айде ме задуспа, айде, той не става, айде са фал. Съсипахме ги, гледай. Влади, ти си Помисли малко, Айде от тежка, българин негър, виждам ли си? Не, това е игра за топите Маркинов, това е верно. Не, аз вече съм го прежалил това. Виждам негърин. Значи са седни лекичко. Стиме и тук с господин Северов, на което Се губени. братът си Аз заложих за България. Ти си единствени, който залага за България. Всички се правят на специалисти. Викам, ще виж, че ще бием или хикс. Всички станаха специалисти. господин Миро Атич. То така се получава. Виж колко втори всяка излъжва Виж колко втори всяка с Кембака. Викам, да дай едно чичко. Абе, Чичко, бе, стига ти, Чичко на паричко. Чичко паричко. Чичко паричко. Още си ги искате, още ги надиплил ги е. Чичко турбичко. Надиплил ги е. Се крият. Те долната линия ти крият турбички. Изгледа станишевки са това, бе. Аз нарочно ги направих. Без диоптер, без такова. Аз големите розини, брат, аз имам страшно. Роди Ленов, Как ще имаш нови точки? 68. Примерно бъбница. И продължение 5. И съдята наш. Топ да мол се. И Наталче даваш ми Айде, взимай. и ти ще завършиш с твоята физиономия клипа. Ето и Наталчето. Най-готината. Трябва сме българи. Да, трябва да се бъде. Край на клипа. Край.